Благодаря, че сте тук. Движение България на гражданите. Днес даваме тази пресконференция, тъй като имаме и информационен повод за това. Информационен повод, за който ще коментира общинския ни председател Мария Илчева. Мария Илчева я познавате всички, освен че общински председател на структурата на Движение България на гражданите в Велико Търново. Тя е един от известните консултанти на европроекти в града и областта. Какъв е информационният повод? Това е Мария. Здравейте от мен. Всъщност информационният повод е, че Движение България на гражданите в Велико Търново е в пълна готовност за предстоящите местни избори. От този месец имаме вече назначен административен секретар, който ще бъде постоянно в партийния офис на областния партиен офис на Движение България на гражданите, който се намира на улица Есперанто номер 2 зад общината. Този офис ползвахме и през 2013 година. Също така, всеки работен ден от 12 до 14 часа офисът ще бъде отворен за срещи с наши симпатизанти и граждани, защото считаме, че тази връзка трябва да бъде постоянна и всички да имат възможност да споделят това, което ги вълнува и във връзка с предстоящите местни избори и с начина, по който се развива града и общината. Също така, в момента на тази пресконференция общинското ръководство на Движение България на гражданите е в пълен състав. Познавате повечето от колегите, но още веднъж Виктор Георгиев, който е член на националното ръководство на Движение България на гражданите, доктор Красимир Попов, заместник на председател на общинското ръководство. Тук са и адвокат Илияна Димова, която също е заместник-председател на Движение България на гражданите в Велико Търново. Адвокат Маргарита Радославова, член също на общинското ръководство, и Елка Станева, която е помощник концертмайстор в музикално-драматичния театър. И разбира се, както обявихме, адвокат Кремена Русева, която ще бъде и нашият административен секретар. Също така имаме сформирани общински предизборен щаб с председател Виктор Георгиев, който вече започва да функционира, и смятаме, че така налагаме едно добро темпо за подготовка на местните избори през предстоящите местни избори. Това е от мен. Здравейте отново на всички. Както Мария Илчева каза, както всички знаете, аз съм член на Националният съвет на Движение България на гражданите и всъщност конкретен повод, няколко решения, които бяха взети по повод на местните избори в национален мащаб от ръководството на Движение България на гражданите. На 18-ти в Бургас, събота миналата, беше проведен разширен национален съвет на нашата политическа партия, Движение България на гражданите. Разширен беше състава, т.е. участваха освен избраните членове на Националния съвет, всички областни координатори, които в принцип се участват, и в случая участваха и всички общински председатели, т.е. всички общини в България, където има структури на Движение България на гражданите, участваха в този разширен национален съвет. Националният съвет интересни дебати проведе по повод на явяването на местните избори на Движение България на гражданите и бяха взети няколко много важни решения. На първо място, Движение България на гражданите, Националният съвет взе решение ние да предложим на нашите коалиционни партньори в Реформаторския блок общо явяване с единна национална регистрация. Знаете, че има най-различни варианти за явяване в един коалиционен формат. Решението на Националния съвет, нашето горещо желание, което ние ще проведем преговори с нашите партньори, е явяване в национален мащаб, в единен формат, единна регистрация. Т.е. това означава, че няма да има възможност в отделните общини да има отделни регистрации на партиите, които влизат в